Предизборно или не, пловдивските политици заиграха на една тънка струна. Таксите и данъците, които плащат пловдивчани на местната власт. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с обзорното седмично предаване "Една пловдивска седмица". В следващите 60 минути ще говорим за това какви такси плащат пловдивчани, завишени ли са, нормални ли са или трябва да бъдат понижени. По темата ще разговаряме с независимият общински съветник и председател на партия Съюз за Пловдив Дани Каназирева. По-късно ще чуем мнението и на Ирина Димитрова, общински съветник от ВМРО Ние, партията, която е една от триумвирата, които управляват град Пловдив. Тук е място да подчертая, че само преди седмица, 10 дни, представители на така наречената симпатична група в местния парламент поискаха драстично понижаване на данъците и таксите, които плащат ресторантьори за търговия на открито. Дали това е правилно или не, ще реши местния парламент със свое решение. От месеци насам обаче Дани Каназирева води една друга битка за таксите в Пловдив. Според нея те са неправилно завишени или по-скоро местната власт неправилно формулира своите изисквания към пловдивчаните. Здравейте, госпожо Каназирева. Здравейте. Макар в начало да направих един анонс между искането на съветниците Константин Георгиев и Едуард Сарафян от симпатичната група, както я нарича председателя на местния парламент, вие от няколко месеца обаче водите тази битка с управата за таксите. На първо място гаражните такси, които плащат пловдивчани, а отскоро и вашата битка или борба за пловдивчани е за всички такси в Пловдив. Има ли паралел между двете искания? Това е въпрос, който повдигам не за първи път и от 2009 година, когато ставаше въпроси за таксите в сметището Цалапица. Нека да си припомним, че там изчезваха 1 милион и 100 хиляди лева, които така и не стана ясно как така бяха свалени от таксата и съответно къде щяха да бъдат похарчени, къде тези пари, за къде бяха предназначени. Така че в никакъв случай не съм съгласна и са нелепи обвиненията за предизборни атаки. Изборите единствено са в главата на управляващите и както наблюдавам, единствено те си мерят рейтингите и акции в тази насока. Например, Славчо публично обяви, че ще мие улиците в Стария град. Моите уважения, ама това му е работата. Затова са го избрали хората. Това означава аз всеки ден да пускам прес-съобщения, когато тръгвам за кантората ми. Така че това са PR акции. Относно таксите, ще повторя, че този проблем с таксите е не само в Пловдив. Той е в България изобщо. Тоест има неправилно разбиране на Закона за местните данъци и такси и понятието такса и как се формира тя, или може би на управляващите им е удобно да формират таксата както им дойде, т.е. първо да се събират парите и след това да се преценява къде ще бъдат похарчени парите. Съответно, една от таксите за гаражите е само пример и показва, че неправилно се формулират таксите и съответно имаме въвеждане в заблуждение на гражданите и надвзимане на суми от тях. Представям си какво стои за такса смет, при което приблизително 100 хиляди лева на ден се харчат за почистването на града. И въпреки гръмките думи, аз не считам, че Пловдив, а и хората, с които общувам, не считам, че Пловдив се чисти за 100 хиляди лева на ден. Вашата теза, че в цялата страна положението е също, скоро така лансира и защити националният омбудсман. Той също прати господин Константин Пенчев. Едно писмо сезира и шефът на парламента и Конституционния съд. Защо се повдига този въпрос в момента? Това години наред всяка община в България си ги е събирала тези пари. Първо, аз не съм финансист по образование, така че никога не съм поставила за разглеждане подобни въпроси.
Пак ще повторя, през 2009 година за първи път повдигнах този въпрос. След това бях сезирана с жалби от граждани и направих питане към кмета на Пловдив, на което, разбира се, не получих отговор и се възползвах от правото си на достъп до обществена информация. И всъщност това, което получих като информация, бе... Всичко друго съм очаквала, но не и в милиони разлика от това, което всъщност реално се харча за предоставяне на една услуга. Впоследствие направих такова искане и до всички районни кметове, на които аз им благодаря, защото всички те отговориха в срок и бяха подробно описани действителните разходи, които се правят. И в милиони левове разликата между централна община и различните райони на града. Така че цифрите говорят сами по себе си. По информация на районните кметове обаче прави така драстичните разлики между разходите, които правят администрациите за тези гаражи в конкретния случай. В източен примерно 2 лева, в централен 32. Точно така, в западен 6 лева, а в Тракия още по-малко. Мисля, че е и по 2 лева. И между другото, районният кмет на Тракия предоставя, че всъщност служителите получават от държавната субсидия съответно заплатите си. Кмета казва, че 332 души получават заплати. Тоест такива манипулативни лъжи. Така се оплетаха в собствените си лъжи. Защо поне не седнаха на една маса с разберат какво ще лъжат и да лъжат по еднакъв начин? За мен лично това е не само безотговорност, това показва пълен хаос, тежка форма на некомпетентност, незнание и на фона на това забиваме копия и всякакви ефтини пиар акции, които съжалявам, но аз като пловдивчанин се срамувам като жител на втория по големина град в България. Вие обвинявате общинската администрация, че не ви дава точна формулировка как калкулира тези 30 лева такса. Вие внесохте предложение в местния парламент специално гаражната такса да бъде намалена на 15 лева на месец. Вие как стигнахте до тази сума? До тази сума стигнах от предоставената ми справка от община Пловдив. На база тази справка. За съжаление, съветниците не разполагат с документи, каквито разполага администрацията. Между другото, аз не обвинявам администрацията. Администрацията прави това, което и е наредено. Така че аз лично обвинявам именно Славчо, тъй като той е кметът, той носи отговорност и той, разбира се, формира своя екип. Имате ли поддръжници в местния парламент, които биха гласували вашето предложение за понижаване на таксата? То няма да стигне до сесия най-вероятно, защото още в комисии беше спряно и между другото беше заявено, че има политическо решение това предложение да не стига до сесия. Така че... Управляващите обаче твърдят, че когато се гласували таксите в местния парламент, вие не сте протестирали, а сте гласували за сегашните такси. Не мога да Защо кажа се обръщате кога, на 180 градуса? Не мога да кажа през коя година е било това, толкова наредби са минали през Общинския съвет, но истината е, че никога не съм подозирала, че е такъв хаос и че няма реално разходи за всяка такса, която се събира в Пловдив. Ако не беше съответно закона за достъп до обществена информация и към момента нямаше да разполагам с такава информация. Това е истината. Тоест към този момент вие не сте знаели какво гласувате, каква е реалната... Какви са реални разходите? Погледнете решенията на Общински съвет. Повечето предложения се внасят без никакви мотиви, както и в случая. Главният финансист на общината, пак правя паралел с искането на съветниците Константин Георгиев и Едуард Сарафян за понижаване таксите и данъците, които плащат търговците на открито. Да, като аргументите са финансова криза. Според мен казва, и по Наталия време Делчева, на финансова криза и извън финансова криза, закона е закон. Така е, но Наталия Делчева казва, че двете предложения могат да взриват бюджета, още повече, че и да заене голяма дупка в него. Вижте, аз не мога да се притеснявам за бюджета,
и да оправдавам кражбите, които се извършват. Да мислят, да смятат, това им е работата. И другото Но дали се краде 2 стотинки, дали се крадат 2 лева или се крадат 20 лева, е едно и също. Но не може заради бюджета съответно да бъде ощетяван един или друг от пловдивчани. Така че това най-малко може да ме впечатли като аргумент. Най-малко. Същото, което казва Наталия Делчева, че в нито едно от предложенията не е посочено откъде ще се вземат пари, за да се запълнят дупката в бюджета, защото бюджета вече е гласуван при дадени параметри. Тези пари се събират неправомерно. Неправомерно. Откъде да се... Те не се дължат от хората. Те не се дължат. Какво правно основание, откъде да ги посоча? Твърдите, че в администрацията съществува хаос по дадения проблем с таксите в Пловдив. Вчера на шега ли подхвърлихте или съвсем на сериозно, или иронизирате кмета, че така, част от неговите действия, че той едва ли не се занимава само с проблемите на обикновения, на малкия човек и би станал един прекрасен омбудсман. Категорично не считам, че се занимава и с проблемите на малкия и древния човек. Даже и това не считам. Ето казвате, Славчо Атанасов е добро момче, става за омбудсман. За мен лично в града, в управлението на Пловдив липсва сериозен дебат. Изпада се на едно ниско ниво, което не отива на град като Пловдив и не отива на втория по големина град. На мен ми липсва сериозния дебат по сериозните теми и наблюдавам едно залитане в чистия популизъм, като, както посочих, да бъдеш кмет, освен да забиваш документи на копие, то съответно има и други действия, по-сериозни, от които Пловдив се нуждае. Само ще ви кажа, че какви са инвестициите за миналата година, които са привлечени в Пловдив. Какви са? Вие знаете ли, че Пловдив всеки изминал ден спада на по-задно място в икономически план. А относно популизма, че Пловдив е с най-ниските такси, стига вече. Най-ниски, най-високи, въпросът е да са законосъобразни. А нека кмета погледне на кое място в икономически план е града. Наскоро от бизнес експертния съвет, който обжалваше такса смет от 2009 година, спечели така на регионално ниво битката с общината, но загуби във Върховния административен съд. Не съм съгласна с вас. За мен делото не е загубено. Значи, решението на Върховен административен съд, първо да разясня, не е по същество. Това е решение по допустимост. Тоест Върховен съд изобщо не се произнася по размера на таксите. Така че е груба манипулация за загубата на това дело. По същество се произнася Административен съд Пловдив и е категоричен, че такса смет